си от времето, когато беше малко момиченце, вече е красива, млада дама, която намери и своя принц. И много се радвам, че мога да кажа добре дошли на кафе и честито на Бенджи и Сотир. Здравейте, добре дошли! Здрасти! Каква е фамилията сега? Бернарда Владимир Береано Мелев. Направо, и други. И други. Да, но в крайна сметка Мелев. Честито още веднъж да ви кажа, защото не знам да всичките ви приятели близки вече знаете, едва ли някой ви честим, аз сега ви виждам. Благодарим. Така че кога беше събитието? Август? 8 август беше лятното купона с приятелите, а на 17 юли ни беше подписването. Само така, Бенджи, искам те всяка година нещо да измисляш, ама чули? Да започнем от началото. Буркия, не знам. Да, да. Той въздъхна, само и вече имам чувство, че се е примирил бързо. Да, да. Така. Винаги трябва да има нещо да се подготвиме за него, винаги трябва да има изненада. Ама не, така, че... знаеш и това, не знам откъде идва Бенджи и Мари, дъщеря ми е същата. Постоянно всичко трябва да изненада. Да. Викам, мамо, не може всеки рожден ден, всеки празник, всяко нещо да е с изненада. То вече се уморяват хората да измислят. Не, така трябва. Трябва да има изненади. И хем иска изненада, хем обаче като тръгнеш да подготвиш и почва да рови да разбере какво правиш. Е, и как да изненадаш. Да, това е тъпо да ти кажа само. Е, но... някой път без да искам, разбирам, без да ровя. Просто аз съм добрата в изненади. Не, тя рови да види дали се готви нещо. Да, да не би случайно да се размине с изненада. Да не вземе така да остане. Хем ми кажи, отново време всъщност се познавате. Да. Аз и бях преподавател първо в школата в Младежкия театър. Преди колко време? Еми, преди... 5 години, примерно. Преди 4 години напуснах школата, защото влязох в надфиз в класа на професор доктор Ивайло Христов и бях 4 години в школата на Малин Кръстев и там той 2 години ми беше преподавател. Класика, преподавателя се влюби в ученичката. Ама то беше много по-късно, изобщо не сме и подозирали. Ние си бяхме... Да, всичко беше майтап и просто... Е, така се случиха нещата много бързо, много по-късно. Е, как се случиха всъщност, е и така? Защото, нали, не знам, това с приятелството много се дискутира, нали? Има ли приятелство, наистина, между момчета, момичета? Аз имам приятели, мъже и мисля, че има. О, аз съм категорична. Но, има, но въпреки това, това приятелство е прераснало в друго, Бенджи. Ами, аз съм от хората, които имат много приятели, момчета, и никога не съм имала проблем с това и с... Сотир, наистина бяхме приятели. Никога не сме се виждали по този начин. И в един момент, първи курс, когато влязох, той почна да ме разпитва, нали, как се чувстваш в класа, какво става, и почнахме да си пишем. Логично, учил те на занаят, така да кажем. Да. Еми да, така да. И? И започнахме да си пишем и от смешка на смешка. Един ден той нещо не ми писа и аз помня, че се напрегнах страшно много, защото днеска Сотир не ми е писал. И след като се напрегнах, си викам... Що па се напрягам толкова? Що се напрягам? Какво става тука? И общо взето... Ти ли беше първата, която каза нещо, че тук има нещо? Не е просто така или не? Май той беше. Еми... Май беше... Взаимно почнахме да усещаме някакви неща. То беше хубаво, защото тия чатове и неща не бяха нищо... Никой не беше подготвил. Просто така си се случиха във времето. И без да го натискаме се получи, може би затова някакси... Но когато излизате на първа среща, ти си той, който е разколебан, разбрах и казваш, още си малко не си за сега... сериозни връзки. Малко бяха минали някакви неща през мен и бях по-предпазлив, нали, да, и към сега, дай да видим какво се случва тук. Обаче аз го убедих, че съм готин човек, че така не съм малка. Това се го била убедила още от сигурна съм от школата, че си готин човек, но другото, как че не си малка, като си била малка. Еми да, да, бях си сега, на 19 години бях. Да, и как, дали, явно ти е повярвал, да. Ти, не искам него да питам, ти ми разкажи за първата целувка. А, първата целувка, тя беше деня след като ни беше първата среща, когато той така разколебано, викам, а няма да станат нещата. И на другия разочарована ден... ли беше? О, да, да, бях доста разочарована. И на другия ден той ми звъни към 9-10, вече свършила часове в надпис и ми казва, чакам те, излез. И аз излизам от академията, качвам се в колата му и в този момент той ме целува. И аз изобщо не очаквах, обаче ми стана страшно смешно и клекнах под джапката на колата и почнах да се смея. Явно ужасна не е реакция. Направо ужасна така, реакция. Да, а той беше... Какво стана, какво направих? Да, а той така романтично според мен го беше замислил. Ето, вчера и казах, че нищо няма да стане, а пък размислих, днеска ще я взема и ще я целуна.
и тя се обаче съсипа от смях. Да. Не, изобщо не очакваше то, затова беше такава реакция. Да. Е, подозирах сега, що ме викаш да се видим, викам, И ти едва ли си очаквал една година по-късно на рождения си ден на 20-ти да ти кажат, време е да ми предложиш брак. Това беше... Не, на 22-я рожден ден. Чакай. Кога му каза, че е време да ти предложи, а кога ти е предложил е друг въпрос. Значи, когато бях навършвах 22 години, 20 февруари 2020. И аз му бях казала, тази дата няма да я изпускаме. Вече бяхме 2 години заедно. Викам, не изпускаме. Направи изненада след като ти го кажат това. Изобщо никакъв шанс. Да. И Масимо си го бях фиксирала, бях си решила, няма да изпускаме датата. Рождения ми ден вече минава, почти е 12 часа, нямаше още така, не знаехме за COVID, имаше приятели вкъщи. Преди да мине, тя цяла вечер е така леко нервна нещо и айде и седи и чака нещо, вече подаръци са се случили, някакви неща. Ти се чудиш, викаш, какво тя, добре, какво сега, няма ли... И директно казах, няма ли да ми предложиш? И аз седа такъв вече леко оглупял и се чуда какво се случва. Да, нямаше как да й предложа тогава. Разбира като се. Всички очакват и тя си го иска тогава. Трябваше да я финтирам. Случва се обаче пак на рожден ден, май. И... Малко след. Този. Следващата година, рождения ми ден е на 20 февруари, да. А ние тръгнахме на 23 февруари. И тази година... Ага, на датата, на която сте станали гаджета всъщност. Да. Решихме да съберем наши приятели за рождения ден и за това, че навършвахме 3 години навънка, за да не сме на затворено пространство. И всъщност там той... Знаеха само двама човека и майка. И защото... И точно деня преди това и моята майка, за да може максимално никой да не... Защото ЦРУ работи и просто нямам шанс. И... Ти пак ли дебнеше, бе? Ти си... Не, защото направо... трябва някаква изненада пак за годишнина, за рожден ден. Аз минах много така тънко, както се казва, на рождения ден. Ага. И тя пак така с пръсвостта малко беше останала. Е, добре, това ли е? А как го направи? Еми, организирахме го. Просто като се събрахме навънка, бях инструктирал двама мои приятели. И ако бях организирал нещо специално, тя ще да разбере. Сигурно. И то за това трябваше... Идеята беше да се съберат всичките ни приятели, който може да дойде, разбира се. И в един момент, като всички са там, просто да се случи това и те да не знаят, всички да реагират непринудено. И така и стана. И стана ли? Стана много яко. Ти как реагира? Аз бях страшно развълнувана, защото ние точно отдухахме свещички на торта, на чиято торта имаше... 23 за годините и тройка за общата ни годишнина. Да. И тъкмо духахме свещичките и в този момент той каза, моля за тишина. И аз викам, той пред толкова много хора, никакъв шанс. Той обича да двамата ни обича. Интимно, да. И изведнъж като клекна на коляно и аз не знаех какво да кажа и седях. Не си се смяла пак? Смях се. Явно това е реакция. Това е реакцията. Добре, казваш, че Лара е знаела. Лара май не знам дали пази много тайни. Тя трябваше да ми помогне и с пръстена въобще, как се взима размер, какви са големините. Аз точно не знам. И разбира се, обърка. Не. Какво правите тук? Моето момиче. Много се радвам да ви видя. Другото голямо момиче. Другото голямо момиче, което почти беше зачинато в ефирани. Така, нека кажем. А това са тенистите от Моминското парти. Булчето е жестоко. С булчето. Чакай сега. Да, не, много си далече дете. Дай насам да го дръпнем. Ела, дете. Така. Здравейте. Здравейте. Семейство. Ларе, да. Ти слушаш ли за тази щуротия нейна, че иска брак, че е казала време да ми предложи... Цял живот. Извинявай, сотко, че ти го казвам, но откакто се е родила, тя иска да се ожени. Това е просто... Боже, това голяма тегоба с Лара вкъщи ли? Каква е истината? Но сотко беше човека, който някакси тя откри, че той е още много в началото на връзката. И някакси очакването да се случи, предложението вече на всички ни беше татуирано. Да. Да. Вая, ти одобри ли го? Харесваш ли го? Много. Да, много. Ма още преди да се оженят, ти каза, това е Бенджи.
човек. Браво, доволна съм и аз. Значи, много Лари, благодаря. За пръстена, какво сега ти запази тайната? Каза... Пазих, ужасно беше това да пазя тайната. Защото беше много дълго време. Тъй като един ден съвсем случайно се... съвсем случайно, но беше още преди Коледа, преди Нова година, Сотко ми казва, тръгвам да избирам пръстен. И аз само си казах, ох, добре. Най-накрая се случи вече. Ще успокоим всички. И вече цялото крадене на нейни дребни пръстенчета от някъде вкъщи, за да може той да вземе мярката точната. Да, да, да. Беше много трудно постижимо и да стане, и аз да не кажа, и тя пак, ето Коледа ли ще, Нова година ли ще, кога, как да й кажа, бе, мокни, бе, идва, чакай само. Точен ли беше размера? Не. Огромен беше. Една работа имах да направя. Една работа имаше. Че има отгоре на там, къде си държиме нещата, да, има отгоре една кутийка с един нейн пръстен, който си е идеален. Mm-hmm. И да си го бях просто взел или да си го измеря и да свърша работата. Аз рових цялата къща, обърнах нищо. А ти какво направи? Защо не обърнах? Аз рових също някакви детски. Да. Какво да направя? Нищо не става. Вая, ти трябваше да помогнеш за това, бе, дете. Mm. А за роклята включи ли се? Не. Не? Е, как идваше, като пробвахме? Дойдох веднъж, вие винаги си ходехте сами. Видя ли? Извинявай. Не е много справедливо. На твоята сватба, мило, всички ще идваме. 10 човека ще дойдем за роклята. Да, жестока работа. А на Муминско парти взеха ли? Не. Много несправедливо това. Значи, аз не съм организирала Муминското парти, аз нямам вина. А за роклята исках сама да си ходя основно. За да някак си да си избирам сама, да не занимавам хората. Истината е, един ден отидах и оплесках всичко. Защото аз съм болна на тема точки. И някак си ми се видя много хубаво, ако по тая рокля сложим някакви... Ама това бяха, те бяха двете майки там. И точки. Едната майка всяка казва, и това е хубаво, и онова е хубаво. И двете майки седят и казват. И аз вече седя и си казвам, и добре, и това да добавим. След което ни разкара и отиде, каза, извинявайте, може ли да се откажем от тия точки и от всичко и така. Отида и почна си ходи сама рокля. Вече. Браво, промени сама си роклята по моя костюм. Да уточним. А твой костюм, той вече беше... Ми не, просто излязохме двамата. Аз нямам как да видя нейната рокля, но тя моя костюм... Трябва да одобри. Да. Трябваше, не, нямаше как да... Отидохме, много готини дрехи си... Ето, ние ги видях. Да, и тя като видя моя костюм, съвсем промени концепцията си за роклята. Може би по роклята, гледай, по роклята на кученцето трябваше да се ориентира. Да, кученцето с рокля ли беше? Да, разбира се. О, извинявай, не. Имахме две шаферки. Аз Вая видях колко е красива. Кучето и Вая и двама кума. Моя кум е най-добрия ми приятел. Ти ми беше казал за това, обаче аз забравих, те двойка ли бяха двамата? Не, те са сини приятели. Много хетеросексуални. Най-добрите ни приятели просто. Най-добрият приятел на Бенджи и най-добрият приятел на Сотко. Вики е най-добрият приятел на Сотко и Марти е моя най-добър приятел. И решихме, че ще сме с двама кума. Еми това е... Ето е роклята на кума. Готина идея. Гледай детето, какво е хубаво. Куче с рокля. И куче с рокля. Добре, бе, от всичко ли те изолирах, моето дете? Не е вярно. Тя беше шаферка. Ти беше шаферка вече на фотосесия, видяла съм те. Да, ходих, ама да избирам рокля не съм ходила. Ама нали това мислихме, че то общо взето никой не ходи, сама реших. Детето може пък да е искало и то да види. Еми да, със сигурност. Ето имаме кученце с рокля, погледнете. Да. Имаше ли някакви, защото сте много готини и всичко предполагам, че познавайки поне голяма част от семейството е било много нестандартно. Имаше ли някакви традиции, някакви неща, които спазвахте или не? Ами, ние нямаме нищо против тези традиции, но просто решихме, че самите ние нямаме нужда от тях, че по-скоро ни ангажират, отколкото да ни доставят удоволствие. И затова нашата сватба мина без нито една традиция, че даже и бяла роза нямаше. Нямаше бяла роза. Но... Нямаше букет, забравено. Две сватби на нито една. Това пак ли ти трябваше да го направиш? Да, трябваше да пошушна на Марти, който беше кума-кумата. Забравих. Нямаше това. Имаше смешно в ритуала, в ритуалната зала, когато беше подписването. Да.
отпиват от тези чаши и нали има нещо, което казват хората горчиво, не, сладко ли е? Да, баща ми пита, как ви е, сладко ли ви е виното? За, за да каже някой горчиво, нали там се задава някакъв въпрос. И те двамата... Е, супер си е, става, става. Не мога да вържа, че трябва да... Знаеш, че някой вика горчиво или нещо от този род. Много беше вълшебно. Но ти май се беше опитал една изненада да й подсигуриш сакага. Която абсолютно оплесках. Защо бе, Лари, бе? Не можах да пазя тайна, не мога. Тя казах на кафе, че Акага ще идват на сватбата ни. И в този момент аз седа и гледам на кафе и тя казва, има една изненада, която ще издам. Акага, викам, добре, изненада, която ще издам. Малко издадах в най-гледаното предаване. Малко просто запазих тайна. Много обичам с теми. Какво да направиш сега? Дали беше изненада или не, това, че Акага свираха на сватбата ни, беше наистина невероятно. Сигурна съм. Смешката е, че всички грандиозни изпити в живота на Бенджи, сега започнем от първи клас, италианския лицей, после матури, седми клас, кандидатстване в надфис. Винаги двете сме в колата и трябва да се слуша. Една девойка ме попита на Акага. Това е, това е традиция. Това е традиция, вече ваша. Да. И, другата... и се случи и на плажа. Другата прекрасна изненада, която беше за нас двамата, всъщност беше и беше истинска изненада. Класа ми, който е в надфис, бяха формирали група, която и свириха няколко песни. И също така много след акагите беше. Продължиха и бяха много сладки. С пристига хубавата Бенджи. Вместо чао, Беля, чао, беше чао, Бенджи, чао. И, страшно... Бяха променили текстовете за нас, беше много така готино. Акага ни подариха прекрасен подарък, който наистина страшно много ни впечатли. Грамофонна плоча, на която не се... ми донесохте, но нищо, разкажете. Я, да. Това не трябваше аз да го помня. Плоча, която те се бяха разписали и изобщо наистина беше невероятен купон. Беше браво. По начина, по който даже не сме и мечтали да бъде. Сега, аз обаче, понеже много обичам Вая и тя е била някакси изолирана, мисля, че трябва да има трета сватба. Да? И тук, Вая, мисля, че ти трябва да вземеш сериозно участие в организацията на третата им сватба, защото две са имали. Защо не трета? Тя ще бъде на скейт вече. Всички сме на скейтборда. Нали? Няма лошо. Тя без това, доколкото разбрах, много ви обича и е влюбена в уикендите при вас и във всякакви такива моменти заедно с вас. Трябва пък да... Какво правите, като се съберете заедно? Играем на Уно. Играете ми добре. Играем всякакви игри. Да. И общо взето, Вая, като дойде, подготовката винаги е страшна. Аз готвя любимите ястия, купуват се любимите и сокове. Извинявай, нали, че малко като и да ги противопоставя нещата. В неделя, когато си взимам Вая в къщи, обикновено тя пристига и с кутия храна. Детето ни дава в къщи да хапнем. Но като цяло и Вая обича да обикаля. Тя общо взето гледа събота и неделя да не се задържа. При кекето ходи, при другите си баба и дядота, и родителите на Сотко ходи, и у нас тя обича, обикаля, да не е скучно, така че... Сладко дете, минава и през нас от време на време, ще се радва много да. Сега обаче е хубаво, нали, сватба, семейство, трета сватба, ще мислиме и нея, но предстои ти премиера, ти не седиш просто така да се жениш само и да си почиваш вкъщи. Да, на 2 октомври в Малък градски театър зад канала излиза спектакъла от на милиони, на Неда Соколовска и нямам никакво търпение вече. И аз ти стискам палци, Лари, и на теб да не затварят вратите на театрите, да няма такова нещо. Да, но аз гледам, че и при нас в нашия театър вчера общо взето гледаме сертификати, кой е вакциниран, кой не. За разлика от общата картина на България, при нас нещата са почти към 80% вакцинираните в театъра, но само да не ни затварят, защото това е едно безвремие ужасно. Няма да затварят никой. Така казваме сега с теб и така ще се случи. Да, така ще бъде, когато два водолея го кажат това. То е forever. Това е така, да. Два ли сме, ти не си ли ти водолей? Аз съм риби на границата на водолей.
Добре. Броим те за три, за да сме три за щастие. Да, да, така. Ти разбрах, че много активно в дублажа и там по време на пандемия спират нещата и е малко неприятна история, но... Не, напълно, малко по-добре, но пак има и там назад. Пак сте доста изолирани, може би. Да. Много е... Аз не знам това момче на какво разчита, без официално уважение към тъщата. Колкото пъти ме вика на дублаж, аз винаги съм с персонажи на изкукоригали женички. Или някакво чудовище, което трябва да повръща в ефир. Виж, на мене ми дава много хубави. Така е, мило ти, нали? За сега. За сега. Отвратителни сме. Да, аз ви желая много разбирателство, топлина и се чувствате прекрасно един с друг и с вая, разбира се. Кажи, моля ти, с списъка с имената, на които намерихме, защото вече имаме списък с имена за бебета, въпреки що е далеч. Не, има време до бебета. Добре, бе, нека кажи смешните имена. Малко ли си го писала и него? Не, това не. Тук тя е по... Една вечер просто... Не, така почнах да ровя и написах стари български имена. И една много сериозна статия ми излезе. За изчезналите стари български имена. А те бяха пъца. Шуролийка. Шуролийка е много хубаво. Горголица, някакви такива всякакви неща. Но има време. Има време. Молете, има време. Нека да го премислим. Всяко нещо с времето си, сега ми се иска да поработя. Погледни какво красиво. Вая има най-красивото име, което аз съм чувала през живота си. Така че оставете тя да измисля. Въпреки, че прилича на шуролийка, но... Вая, мила, в твоя чест ще изиграем една игра. О, Господи, защо бе, хора, бе? Защото разбрах, че обичаш. Бе, моя ужас, като чуя игри и лошо ми става. Ето, гледай ги, те пък са готови. Ето ги, видоха. Алани, изберете си един от двамата за вашия отбор с Вая. Кой искате? Да има по една прическа в отбор, значи ние да не сме като близначките в един отбор. Добре, Юли, при вас? Айде, ние сме с Юли, вие сте... Айде, гайс. Да не казвам. Вие сте тук, айде ти да обясняваш, искаш ли? Ма какво правим сега? На вашия отбор. Вие трябва да сте ей там на червеното, извинявайте. Добре. А не може ли на синьо? Три. Добре, айде, гледайте сега. Ум. Ум. Красив ум. Браво, бе! Ела ти да обясниш, сега ти отивай там, Бенч. Бре! Така. Ма такива лесни ли не пускате, че не разбрах? Да. Космичка. Космичка. Защото на 8 се ожениха, добре. Сега е 17, после то няма. Чудесно ти се падна. Какво е? Дългичко. Брак. Брак. Сгодени, омъжени, хора, брак, букет, куро, сватба. Сватба. Младоженец, булка. Аз го разбрах този филм, толкова е пък елементарно. Я си гледай работата. Ще те видя хора, сега. Хора, кумове, младоженци, булка. Марти. Марти. Акума. Марти. Кум. Кум и кума. Брак, двойка. Сватбата на най-добрия ми приятел. Толкова беше лесно. Смяна, Ваня, ела тук сега. Айде да те видим толкова лесно. Първо да видим вас. Дай. Айде, да те видя какво избираш. Това ли си избра? Да. Я да видя. Айде, остави. Да, ти ще го познаеш после. Айде. Така. Вая. Не говориш. Да. Тихо! Е, много. Чудовище. Извънземно. Царица. Царица. Царицата на злото ли това беше? Цар. А, цар Лов? Царов. Да. Браво е! Така. Tonight. Изпях си го парчето от цар Лъв. Да, искаш и ти да обясняваш. Или Юли? Вая. Айде. Айде. Ела, дете. Аз някой не ги знам. Ти някой не ги знаеш, аз това искам да видя. Това не е добре. Аз мога като добрата сестра да отида да помагам. Айде. Не, това ще можеш. Нали, Лила? Ние видяхме те колко ги разбираш нещата. Е, познанеш ли? Шофьор на такси. Вие
Поне не изчакаха такси да обясни. А знам ти как щеше да го обясниш с Are you talking to me? Нали? Да. Вая много си добра. Браво, Вайчо. Браво, Вая. Браво, Вая. Я... А защо вие по три пъти минавате? Защото сме готини, защото се женила само два пъти. Защо повече минавате? Давай! Сега сте вие. Първата дума. Първата дума. Така. Годеник. Младоженец. Сватбар. Не якай! Шафер. Така, първата дума. Сватбен. Една жена. Абе, Юлиана, клади! Предложението беше филма. Айде, беше лесно. Айде, пак сменим. Добре, край, край, ние ще играем. Вие си пуснете реклама, аз искам да още малко да си поиграем. Кой ще обяснява? Айде, бати. Кое? Предложение. Шест. Аз за първ път чувам за такъв филм. Еми, да сте чули. Много сложно. Красавица.